Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на телевизия Видин на 30 май. Аз съм Александър Русев. В началото вижте по-важните събития от изминалите дни, накратко. 200 000 лева от общинския бюджет са разпределени за подпомагане на 17 спортни клубове във Видин. В Белоградчик тържествено бе почетена 172-та годишнина от въстанието в Северозападна България през 1850 година. Бдин разгроми с 6-0 Локомотив Дряново в последната си домакинска среща за настоящия сезон на Северозападната трета лига. 200 000 лева от бюджета на община Видин за настоящата 2022 година ще бъдат отделени за подпомагане на спортните клубове. Това реши на последното си редовно заседание местният парламент. Ето и подробностите. Общинският съвет във Видин гласува разпределението на финансови средства за подпомагане на дейността на общо 17 спортни клуба. Сумата, заложена в таз годишния бюджет на община Видин за спорт, е в размер на 200 000 лева. Те са разпределени въз основа на критериите от Наредбата за условията, реда за финансиране и подпомагане на физическата активност, физическото възпитание и спортно-туристическата дейност в община Видин. Дойде момента, една година вече, която остава от мандата, година и малко, да се отпусна 200 000 лева за спортните клубове. 300 000 лева се отпускаха по предходния мандат. 250 бяха като нашия мандат. 250-300 хиляди. Като идеята беше в следващия мандат да бъде и 500 хиляди. И тогава всички клубове показваха много добри резултати. И гребането, и баскетбола беше в втората група с добри попълнения и добри резултати. Футбола винаги си е бил на това ниво и сега пак некъде е в... Но си е в тая зона, която не виждам скоро и да влезне в по-горна. При условие, че ако се намери някакъв по-добър спонсор с по-големи възможности. Та тогава, когато вие отричахте, че ще се намерят спонсори, че ще се финансират спортните клубове, да, общината винаги е поемала консумативите, ала енергия, вода, но всички клубове, имам предвид и леката атлетика, и гребането, и футбола, и баскетбола, да не ги изброявам всичките имаха много добри резултати. Това е една добра стъпка, но са закъснени. И се надявам, че ще си вземете поука за бъдеще, ще може да се превантивно да се решават, за да може нашите деца, нашите спортисти от Видин да завоюват челните места в страната. Спортните клубове с най-голяма субсидия са следните. Общински футболен клуб Бдин 1923, 70 000 лева, баскетболен клуб Вида Баскет 35 000 лева, волейболен клуб Бдин Вида 22 000 лева и спортен клуб по лека атлетика Радуканови 10 500 лева. Всички останали получават суми между 500 и 7 000 лева. Предложението бе прието единодушно, като при гласуването в залата 25 общински съветници бяха за, а против и въздържали се нямаше. Лидерът на политическа партия Възраждане Костадин Костадинов бе на посещение във Видин. В срещата с членове и симпатизанти от града участваха и народните представители Петър Петров и Ангел Георгиев. Регионалният форум се проведе в залата на Драматичния театър. В началото на срещата Костадин Костадинов запозна присъстващите с историята на оглавяваната от него партия от нейното създаване до сега и поясни каква е целта на посещението му във Видин. Лидерът на партията заяви, че Възраждане ще инициира подписка за провеждането на референдум по отношение въвеждането на еврото в България. Това, с което ще започне, е следното. В петък знаете, че българското правителство прие план за въвеждане на еврото от 1 януари 2024 година. Което ние се борим с тази идея още от 2018 година и няма как да го допуснем. През 2018 година събрахме 220 000 подписа, повече от 220 000 подписа, впрочем, за провеждането на национален референдум срещу въвеждането на еврото в България. Тогава обаче заради въвеждането на така наречения GDPR, ако помните, имаше една такава европейска директива, с която бяха наплашили хората, че ако някой някъде се даде егенето, ще могат да му откраднат после селската туалетна на двора на село, примерно, и хората бяха много оплашени и поради тази причина една голяма част от тях, може би около 30 000 души, се подписаха, но
без ЕГН, което направи подписа им невалиден, в резултат на което падна под 200 000 бройката на валидните подписи. В резултат на това не беше разгледано от Народното събрание. Но така или иначе, числото беше доста голямо. Сега, ние още миналата година, юни месец, на 30 юни, когато правителството на Стефан Янев и министърът на финансите му тогава, Асен Василев, приеха рамковия план за въвеждане на еврото. Още тогава направихме протест пред Министерството на финансите и казахме, че ние няма да допуснем това нещо. Ще се борим всячески с него и ако се наложи, ще стигнем до референдум дори и ще тръгнем отново да съберем подписи. Друг въпрос, по който Костадинов изрази мнение, бе българската позиция за Република Северна Македония. Кирил Петков, нашият министър-председател, каза, че трябва да се свика консултативния съвет по национална сигурност, за да се вземе решение за Македония, въпреки че той беше свикан вече веднъж декември миналата година. Има решение преди по-малко от 6 месеца. И то, разбира се, в посока на това, че правителството няма как да предприеме каквито и да било действия, докато Македония не започне да изпълнява договора за добро съседство с България. Освен това има и мораториум, вето на българския парламент, още едно решение има, което не позволява да се действа по тази линия, без да има изпълнение на ангажиментите от страна на Македония. Реално погледнато няма никакво основание за свикване на такъв консултативен съвет. Костадин Костадинов излезе с критика към прехода и българските политици през последните 32 години. Нас наистина последните 32 години управляват хора, които независимо от това какви са по партийна принадлежност и уж по някакви програми, следват една и съща политика, която е обезличаване на българската народност, унищожаване на българския национален дух, смазването на българската държава и превръщането ни в наистина една аморфна маса без национално самосъзнание, която много лесно и бързо да се асимилира, като замине някъде извън България. Затова и образованието беше смазано. В срещата участваха и народните представители от политическа партия Възраждане, Ангел Георгиев и Петър Петров. Сред разискваните по време на дискусията теми бяха демографската криза, икономическата програма за Северозападна България, актуалната политическа обстановка в страната и други. Народни представители от парламентарната група на политическа партия Има такъв народ се срещнаха с граждани и свои членове и симпатизанти във Видин. Те коментираха актуални теми и проблеми в държавата и изслушаха мнението на хората. Вижте. В срещата участваха Петър Димитров, Ива Митева, Виктория Василева, Иво Атанасов, Любомир Каримански, Даян Петков, Светлин Стоянов, Христина Иванова, Николай Радулов, Иван Клисурски, Александър Александров, Кирил Симеонов и Момчил Иванов. Един от въпросите, поставен по време на дискусията, бе строителството на магистралния път до София. Първият лот, който е, там е обещано от министър-председател Бойко Борисов на фирмата изпълнител. Отпускане на кредит в размер на 100 милиона от ББР. Такъв кредит не е отпуснат на тази фирма. Може да се представят документи, че те са кандидатствали в ББР. Спирането на строителството там, последното, което е, не е направена, аз си казвам, тук е, поканил съм и Пламка Любомирова на пътно управление Видин, ако има нещо, което да ме допълни, защото тя е запозната в тази насока. Не е направена денивелацията по вина на община Видин. Втория от страна на държавата са подсигурени средства и проблема не е в държавата да продължи пътя. Но министър Караджов и тук, вие бяхте на неговото посещение в Видин, той каза, аз незаконни строителства няма да продължавам. Актува се съответния участък, извършва се плащането. Проблем в държавата няма. Общината да си свърши работата във връзка с тази денивелация на пътя, мисля, че беше 2 метра разлика от височината на пътя и съседните имоти. Пътя може да продължи при желание от страна на изпълнителя да се изпълни договор.
Сред другите актуални политически и икономически теми, които бяха дискутирани по време на срещата, бе предложението на правителството за въвеждането на еврото у нас от 1 януари 2024 година. Казусът бе разяснен от депутата Любомир Каримански. Не би било подходящо да влизаме в еврозоната до момента, в който обществото не е убедено в това нещо. И така трябва да се подхожда. Но за да се подходи така, първо би било добре, т.е. да се направи такава професионална дискусия, която все още не е направена. След което професионалистите, изкарвайки на преден план достатъчно силни аргументи и по прост начин обяснения към хората, да могат да убедят обществото. Видяхте, че и в днешния ден, и в предишния месец ние реагирахме остро на това, дори коалиционни партньори, като Продължаваме промяната, да предлагат план за национален план за въвеждане на еврото в България, който сам по себе си не представлява стратегически документ, не представлява това, което ние трябва да следваме като посока, а вътре се включват само технически и императивни неща. Тоест, какви дейности ще извършва Министерството на финансите, какви дейности ще извършва Българска народна банка. Гражданите поставиха въпроси и за ремонт на междуселищни пътища, за осигуряване на медицински грижи в по-малките и отдалечени общини Кула, Макреш, Бойница и Грамада, за замърсяването на въздуха от свинефермата в град Дунавци, както и за развитието на туризма в региона. Приключи плановият годишен ремонт на пети блок на атомната електроцентрала в Козлодуй. Ремонтната кампания продължи около месец, след което блокът бе включен отново в електроенергийната система на страната. На 28 май приключи плановият годишен ремонт на пети енергоблок на АЕЦ Козлодуй, съобщават от прес-центъра на атомната централа. След проверка и издадено одобрение от Агенцията за ядрено регулиране, в събота в 9 часа и 33 минути блокът бе включен в електроенергийната система на страната. По време на ремонтната кампания, която стартира на 24 април, бе извършено презареждане на реактора със свежо ядрено гориво и бяха изпълнени планираните дейности по ремонт и профилактика на оборудването и системите на блока. Реализирани бяха и предвидените мерки, свързани с осигуряването на безопасността и дългосрочната експлоатация на блока. Към днешна дата, 6-ти блок на атомната централа работи с пълно натоварване на мощността. Белогречик тържествено отбеляза 172-та годишнина от въстанието в Северозападна България. Честването на събитията от лето 1850-то се проведе под патронажа на заместник-председателя на 47-то Народно събрание Русица Кирова. Честването на най-паметната дата за Белогречик, въстанието от лето 1850-то, започна с панихида в храм Свети Великомъченик Георги Победоносец. Богослужението в памет на избитите ръководители и участници във въстанието бе водено от видинския митрополит Даниил в съслужение с протосингела на видинската митрополия архимандрит Антим и свещено-иконом Рафаил, архиерейски наместник на Белогречишка духовна околия. Христос воскресе и смерти, смерти След панихидата, в знак на признателност към подвига и саможертвата на инициаторите на въстанието, на техните гробове бяха поднесени венци и цветя. Ученици, граждани и гости се включиха в литийното шествие и извървяха пеша пътя от храма до паметника на загиналите въстаници зад Белогречишката крепост. По традиция шествието спря пред паметника на въстаника в двора на историческия музей, където бе положен венец. После продължи към паметника на обезглавените ръководители на въстанието – Вълчо Бочев, Дядо Божин, Лило Панов, Недялко Влаха, Петко Казанджи, Цоло Тодоров, край стените на Белогречишката крепост. В словото си кметът на общината Борис Николов припомни историческите събития от преди 172 години,
като постави акцент върху значимостта на въстанието за българската история. Това въстание възбужда едни други мисли, разсъждения и съждения в великите сили. Следствие на това въстание тук в България пристигат много дописници, които описват състоянието на нашия народ. Това изиграва и съществена роля в решението на Русия да участва активно в войната срещу Турция за нашето освобождаване. Така че ефектът е бил огромен, постигайки икономическа известна самостоятелност за района, за това то е значимо въстание. Слова произнесоха заместник-председателят на Народното събрание Росица Кирова, народният представител Филип Попов, областният управител Любен Иванов и видинският митрополит Даниил. Днес отдаваме почет на онези българи от Видинско, Белоградчишко и Ломско, които със саможертва се провърнаха в герои. За нас, техните потомци, те завинаги ще останат незаменима част от паметта, идентичността ни и нашето национално самосъзнание. Въстанието в Северозападна България в много исторически хроники е наричано още Белоградчишкото въстание или Българското въстание. Въстание срещу османската власт. Това е най-масовият организиран бунт в този край на нашата родина, в нашия роден край. Отново сме се събрали заедно да изкажем своята почет, да дадем своето уважение близо два века след героичния подвиг на тези герои, на тези мъже, дали живота си за една висока ценност, за тази ценност, която всеки един от нас е има, защото Бог вдъхва и таки ни живот. Той вдъхва и тази ценност в нас, която не е дар. Тази ценност се нарича свобода. Тя следва да се брани всеки ден, всеки час, всяка минута. Затова ние трябва да помним този подвиг, да отдаваме своята почет всяка година към нашите предци, положили своя живот в алтара на свободата. Ще наруша държавния протокол и ще започна с един цитат от патриарха на българската литература Иван Вазов. Лудите, лудите, те да са живи. Защото от лудостта на няколко човека до пиянството на един народ, на маса хора, които са потърсили свободата през онова лето 1850, се е случило 20 и няколко години преди априлското въстание. И се е случило тук, в Белоградчик, в Видин, Флам. Под светлините на факли, в знак на признателност на паметника на обезглавените ръководители на въстанието от 1850 година, бяха положени венци и цветя. Честването на паметната годишнина завърши с тържествена заря проверка. Детски турнир по риболов на Слука се проведе в неделния ден на язовир Кула. В него се включиха 24 деца на възраст до 16 години от Видинска област. Проявата бе посветена на Международния ден на детето 1 юни. За поредна година в навечерието на 1 юни Международния ден на детето община Кула бе домакин на детски риболовен турнир. Децата бяха разделени в две възрастови групи – до 10 години и от 11 до 16 години. Участниците трябваше да притежават валиден риболовен билет и да бъдат придружени от родител или друг възрастен, които по време на риболова можеха да помагат в разпъването на риболовните принадлежности, закачването на стръвта и сваждането на рибата от водата. Организатор е община Кула, като съвместно с кулски рибари, така да ги нарека, те помагат за подготовката. Общинският съветник Владимир Боев е един от главните организатори, който помага за организацията и да може всяка година това нещо да се осъществява. Желанието на организаторите е децата да развиват своите спортни умения и двигателна активност, особено след продължителното затваряне вкъщи по време на пандемията от COVID-19.
Целта на турнира е децата да упражнят своето хоби, да прекарат приятни и релаксиращи мигове сред природата и не на последно място да изградят у себе си екологично отношение към природата, научавайки, че риболовът е спорт, а не само дейност за задоволяване на потребността от храна. Всички хванати риби в живарниците, прибират си ги, след това се измерват и така се награждават участниците на най-много хванати риби. След това рибите се пускат да си останат във водата. 24 са днес участниците, всички са разпределени. В началото всеки изтегли едно картонче, на което беше номерирано мястото, на което ще бъде, за да може да е справедливо, да няма нагласени, този да е тук, другия да е там. За втори път в детския риболовен турнир на язовира в Кула се включва и 12-годишният Цветимир Митков. Какво е усещането? Много приятно. Винаги си в емоция, не знаеш кога ще се ловиш, кога ще дойде рибата. В неделния ден определено късметът бе 11-годишния Никола Върпанов от град Димово. Той се радваше на изключително добър улов. Хванаха вестина оклея и една бабушка, голяма. От колко време се занимаваш с риболов и какво означава? И вече от близо 7 години. Значи риболова е едно много хубаво хоби. И всички искам да се занимава с риболов. Една от най-атрактивните участнички, която прикова вниманието в детския риболовен турнир, бе 6-годишната Изи. На язовира в Кула тя бе подкрепена от своето семейство. За първи път ли се включваш в това състезание? Да. И как се чувстваш? Супер! Колко рибки хвана? Май 8 или 6. Всички участници в детския риболовен турнир на Сулука получиха награди, а най-добрите бяха отличени с медали и грамоти. Футболистите на Бдим Видин разгромиха с 6-0 Локомотив Дряново в последната си домакинска среща от сезона на Северозападната трета лига. С хетрик в двубоя се отличи Георги Стоянов. Видинчани запазват четвъртата си позиция в класирането. В съботния ден на стадион Георги Бенковски един срещу друг се изправиха отборите на Бдим Видин и Локомотив Дряново в среща от 33-я кръг на Северозападна трета лига. През целия матч възпитаниците на Александър Петров владееха инициативата, бяха по-мобилизирани и не позволиха на съперника да помисли за нещо повече от почетна загуба. Още в петата минута Деян Захариев проби от дясно и центрира в наказателното поле, където юношата на домакините Николай Боянов необезпокояван откри резултата. Минути по-късно попадение на Александър Соколов бе отменено заради спорна засада. В 25-та минута Андрей Атанасов влезе на терена на мястото на Соколов, който отново получи контузия. Към 300-та минута на срещата заваля пороен дъжд, разрази се грамотевична буря, падна и градушка. Това наложи главния съдия Славян Бойков да прекрати двубоя за около 15-ти на минути. След подновяването на играта, домакините излязоха още по-мотивирани на терена. В 41-та минута Атанасов нахлу в наказателното поле на Локо Дряново и подаде на Деян Захариев, който центрира на непокрития Георги Стоянов, за да се стигне до 2-0. Само минута по-късно Стоянов направи резултата класически. През второто полувреме бдинци отново бяха по-активните на терена. В 63-та минута Андрей Атанасов бе спънат в наказателното поле на гостите. Главният съдия отсъди дуспа, която бе реализирана от капитана на Бдин Калян Цветков и така резултатът вече бе 4-0. В 75-та минута Георги Стоянов оформи своя хеттрик след центриране на Андрей Атанасов. Хищника увенча добрата си игра в този двубой, като оформи крайния резултат с гол с глава след плонж в 81-та минута.
при така изразителна победа 6-0. Доволен съм. Така, въпреки големия резултат, на моменти ни липсваше скоростта в атака, особено по фланговете. След като така съдята за 10 минути прекъсна двубоя, коригирахме някои неща, отбелязахме за 5 минути 2 гола и след това мисля, че изцяло контролирахме събитията. Този двубой старши треньорът на видинчани даде шанс за изява и на юношите в отбора. Сред тях бе Николай Боянов, авторът на първото попадение. Той е роден 2004 година, добър футболист, така дебютен гол, поздравявам го. Второто по време се появиха още трима наши юноши. Това е пътят, тъй като този сезон за мен лично е провален. На четвърто място мисля, че трябва да даме път на младите момчета. Последния кръг на първенството на Северозападна трета лига отборът на Бдин ще гостува на втория в класирането Севлиево. Труден матч, излизаме за 3 точки, въпреки че така последните матчове се представяме доста неубедително. Надявам се така да покажем друго лице. С актив от 59 точки видинчани запазват четвъртата си позиция в класирането на първенството на Северозападна трета лига. Спортен празник събра в събота около 150 деца на стадиона в Ново село. Проявата бе посветена на Международния ден на детето и бе организирана от Народно читалище Земеделец с помощта на редица спонсори. Събитието премина под патронажа на кмета на община Ново село Георги Стоянелов. В навечерието на 1 юни, Международния ден на детето, на стадиона в Ново село се проведе мащабен спортен празник. Освен местни деца, в него се включиха и представители на видинския футболен клуб «Пегас», треньор Светослав Петков. Скъпи деца, с усмивка и удоволствие ви поздравявам по повод най-слънчевия празник в годината, Международния ден на детето, 1 юни. На днешния организиран спортен празник всеки има право да се чувства дете и всеки трябва да уважава титлата дете. Нека невероятните емоции и магията от днешния ден да са винаги с вас. Желая ви да сте здрави, енергични, сръчни и любопитни, да преоткривате света около вас. Бъдете по-детски щастливи, вярващи в приказки красиви и обичащи хубавите приключения. Заместник кметът на общината Деяна Стоянова и председателят на местното читалище Земеделец Иван Базов също поздравиха участниците и гостите на празника. Изключително съм щастлива, че на днешния ден съм тук с вас да отбележим 1 юни с една така организирана спортна проява. Тъй като 2 години бяха изключително трудни за всички нас и бяхме лишени от всякакви такива спортни мероприятия поради пандемията. Сега стадиона е пълен, радвам се, че сте тук. С различни спортни изяви ще си изявите. Всеки един от нас остава малко или много дете. Бъдете живи, здрави, изпълнени с вяра и надежда в утрешното бъдеще и не забравяйте, че винаги носиме частица от себе си, дете. Честит празник! Много се радвам да ви видя и искам да ви пожелая здраве, щастие и успех. Да, наистина, последните 2 години бяха трудни. В тях трудно можехме да се събираме заедно толкова много. Но ето, че този ден дойде, в който всички ще бъдем заедно и ще се радваме и ще се веселим. Пожелавам ви успех, благодарим на организаторите, на спонсорите, на ръководителите, на всички, които са тук и на спортен клуб Пегас, нашите гости, за участието им днес тук. Успех желая на всички! А преди старта на игрите за доброто настроение на децата се погрижи клоунът Мико. Забравете изпитите, матурите, училището. И нека да се забавляваме от душа и сърце, защото сигурно знаете и ще ми помогнете. Както казва народа, здрав дух, здраво тяло, браво, отличници, спортисти, отличници, браво. Защото ако искаш да си бодър, ако искаш да си здрав, често ти спортувай, за да имаш хубав нрав. До
Дойде време за забавни игри, приключения и запомнящи се мигове. Децата се включиха в различни занимания – по футбол, баскетбол, волейбол, тенис на корт, теглене на въже. По време на празника имаше и много изненади, лакомства, награди. Местната комисия за борба с противообществените прояви на малолетни и непълнолетни също се включи в организацията на спортното събитие. Ръководството на комисията бе осигурило спортни пособия за игри, тениски и шапки за участници и организатори, както и различни награди. Празникът стана факт и с помощта на спонсори. Кметът на община Ново село Георги Стоенелов и неговата заместничка Деяна Стоянова, председателя на местния парламент Иво Вергилов и Янита Каменова от село Винарово. Това бе всичко в емисията ни днес, а сега нека си припомним по-важните акценти от нея. 200 000 лева от общинския бюджет са разпределени за подпомагане на 17 спортни клубове във Видин. В Белоградчик тържествено бе почетена 172-та годишнина от въстанието в Северозападна България през 1850 година. Бдин разгроми с 6-0 Локомотив Дряново в последната си домакинска среща за настоящия сезон на Северозападната трета лига. Това бяха новините на 30 май с мен Александър Русев. Останете с програмата на телевизия Видин. От дежурния ни екип, приятна вечер и успешна нова седмица! През следващото денонощие съществена промяна на времето не се очаква. През нощта ще се образува купеста облачност и в ранните сутрешни часове ще има преваляване от дъжд, придружени с гръмотевици. През деня облачността постепенно ще се разкъсва и намалява и утре ще бъде предимно слънчево. Ще духа слаб северозападен вятър. Атмосферното налягане ще бъде около средното за месеца. Минималните температури на сутринта ще бъдат между 12 и 15 градуса, а максималните през деня ще достигнат 26-27 градуса.